10 000 крачки ще извървим в Карлово. Ще ви покажем една от интересните къщи в града – Мазаковата. Мазаковата къща се намира в началото на старинната част на Карлово. Тя е типична симетрична карловска къща с късата страна обърната към улицата, а дългата е към калдарамения двор. Мазаковата къща е построена през 1848 година от брациговски майстори за семейството на економ Христо Поп Василев. Христо Поп Василев е бил свещеник, учител, книжовник и основател на девическото училище в Карлово. Когато броя на девойките е станал значително голям, той е преместено в църквата Света Богородица и е станало общинско. След смъртта на свещено-иконома, къщата е наследена от най-малката му дъщеря и става дом за нея и съпруга ти, търновския опълченец Стефан Мазаков. Стефан Мазаков е една изключително дейна обществена личност. Участва при построяването на паметника на Васил Левски в Карлово, при построяването на болницата, на гимназията, депутат е в 13-то обикновено народно събрание. Мазаковата къща днес е филиал на историческия музей в Карлово и в нея се намира етнографската експозиция «Карловски градски бит от 19-ти, началото на 20-ти век». Първата стая е женската стая. Може да видите платове на метала, интересна шевна машина, която вече шият дамите своите дрехи. Това е на метало от края на 19 и началото на 20 век. Такива връхни дрехи са носили само най-богатите дами от Карловския край. В експозицията е показана и ютия от края на 19 век, с която карловки започват да гладят дрехите си. Вътре има метална плоча. Тази метална плоча се нагрява в огнището и се поставя отново много внимателно в самата ютия. Не ползват вече въглищата, с които са се гладили дрехите. Тук могат да се видят и брашовските писани съндъци. Те се произвеждат през 19 век в Брашов, навлизат и в бита на българина като тип ниска мебел. Те са изписани с различни видове цветя, върху тях има обредни хлябове, завеси, драпери. В страничните стени по капака има едни интересни зигзагообразни линии, които символизират змията. Те имат предпазна или употребена функция. Женската стая представя и едно много популярно занимание на карловските жени – плетенето на калоферска дантела. За калоферската дантела се използват сувалки, изработени от клен, орех или бук и цилиндър напълнен с пресовано сено или дървени стърготини. Майсторките взаимстват модели от Запада, но впоследствие те претворяват модели, които са характерни за българския бит, като розата, едълвайса, слънчогледа, а от българската дърворезба те взаимат слънцето, житните класове. С много оригинални експонати е представена градската кухня в Карловския дом. Дървената паралия е заменена с медна синия, която е в повечето случаи е богато орнаментирана. В центъра на синията са гравирани шестлъчна звезда с розета. Замисълът тук е синията, когато бъде дарена, да предпазва собственика, да му носи благополучие. Показани са различни медни съдове, които са се използвали в ежедневието. Тасове, сахани, джезвета. Това е долап за мелене на кафе. Появяват се и уреди за печене на кафе. В цилиндричната металната част се поставят самите зърна. Чрез дългата дръжка се слага в огнището и се завърта равномерно. Особено впечатляващ е просторният салон на втория етаж. Отличава се с високо вдигнатия пот, на който се постила най-красивата черга. В Карлово са характерни чергите на рози. Покрай стените са подредени пряборни възглавници, които са покрити с бяла ивица плат, която е обточена с ръчна дантела, за да създава красота и простор. В една от стаите на втория етаж е пресъздаден работния кабинет на Стефан Мазаков. В този кабинет той, като депутат и общественик, е приемал гражданите с различни техни проблеми. Наследниците на Стефан Мазаков са дарили на музея оригиналният му кожух. Кожухът е подплатен с естествена кожа от лисица, много добре съхранен. Малко по-късно ни подариха и върхна дамска дреха на неговата съпруга, която е донесена от Виена. Вътрешната част е подплатена с мъхист плат, а целият гръб и ръкавите са нашити с много красиви маниста, тетирета и различни ширити.
Най-красива в къщата е гостната стая. Тук са чашите за ликьор, бяло-сладко, което е характерно за нашия район. То се сервира с чаша вода задължително. Тук може да се види и кожух, подплатен с естествена вълча кожа. Дамите през този период носят вече и слънцебран. Могат да се видят и промените в облеклата, които настъпват с навлизането на модата ала франга. Дамите започват да се обличат в фусти, корсети, жакети. Започват да употребяват витрила, ръкавици от кожа, носят маншони. При господата модата също се променя. Започват да носят панталони прави, бели ризи, сака, връзки, цилиндри. Един от най-интересните експонати тук е този грамофон от 20-те години на миналия век. За да проработи той обаче, трябва механизма предварително да се навие. Едно от стаите представя интериор от 20-те и 30-те години на 20 век и носи името на известната карловска дарителка Пека Попова. Обзаведена е с предмети, които са били нейно притежание и са дарени на музея от наследниците й. Пека Попова е една много интересна личност, родена 1869 година в Карлово, председателка на женското дружество възпитание в града. В памет на двамата си братя, тя дарява на училищното настоятелство в града къща с дворно място и 100 000 лева за построяването на рисователен салон към училището. А на града оставя Бухоловия хан, който е неен наследствен имот. В експозицията може да се види нейният сватбен съндък, донесен от Виена, нож за отваряне на писма, сатенена папка с личен монограм. Последната стая е възстановка на спалня. След Първата световна война в бита на българите започва да навлиза масово леглото като място за спане и да се появяват необходимите юргани, завивки, покривки. Появяват се ръчно изработените възглавници с множество дантели и монограми върху тях. Започват да носят нощници, има шапки за спане, които се наричат боне. Мазаковата къща е паметник на културата, а разходката в нея показва как се е променял битът на българина през вековете.